Колко важно е присъствието на още две опитни фигури към този отбор, които се добавиха и днес много силно представено от тях двете. Познавате последния съперник, който трябва да победите, за да запазите шансове за класиране. Как го оценяваш като класа в сравнение с днешния, например? Не толкова бързо игра, по-високи топки, силови обратки, което според мен е по-удобно. Нека видим. Няколко думи за публиката, отново лошо време навън, не знам дали това е фактор, но отново над 3000 зрители. Да, аз съм Благодаря за това, че ми дадохте право да играя в Русева и разрешите, че нашата дня, по-лека да играем от полуфинал.